Здравейте! В това видео ще ви покажа как да създадете игра с пуклевците. За целта първо трябва да влезем в хъба на пуклевците или да введем code.puk.bg, след което ще се зареди формичката, в която трябва да введем своя профил, в който трябва да влезем. И ето, вече сме в профила си. Ето тук най-горе има една навигационна лента, в която има секция на моите игри. Когато отидем там, виждаме едно бутонче, което гласи "Създайте игра". Избираме "Създайте игра" и се зарежда формичка, която ние трябва да попълним, за да опишем играта, която искаме да създадем. Голяма част от тези полета обслужват, така да се каже, хъбът на пуклевците, т.е. дават някаква информация на останалите хора, които използват хъба, или на нас самите за това какво представлява самата игра, като има и няколко полета, които се показват вече и в играта, като условията на индивидуалната и груповата задача, за които ще говорим малко по-късно. Добре, да започнем да попълваме формичката. Първото поле е така наречената тема на играта. Темата на играта е 2-3 думички, с което описваме какво всъщност ще правим в играта, какъв тип задачи ще решаваме с нея. В случая ние ще създадем една проста игричка, в която участниците трябва да определят броя на четните числа, които срещат пред себе си. Така че в случая темата, която може да дефинираме за тази игра е примерно четни числа. Чудесно! Тоест, чрез тази игра ние ще упражняваме четни числа. Заглавието идеята на заглавието е да даде малко повече информация как точно ние ще упражняваме в случая четни числа. При тази игра ние ще търсим броя, определяне на броя на четните числа. Чудесно! Тоест, темата ще е четни числа, тук може да е логически задачи, може да е гласни букви, може да е всякакъв вид тема. Заглавието вече как точно ние ще упражняваме или ще играем в контекста на четните числа. В случая тук определяме броя на четните числа. Краткото описание дава малко вече по-разширена информация за това какво представлява играта. В случая тук всеки участник трябва да определи дали числата пред него са четни и след това целият отбор трябва да посочи общия брой на четните числа. Тоест, всеки участник получава някакви числа, които той трябва да определи или тя трябва да определи дали са четни или не. И целият отбор трябва да пресметне колко са четните числа при всички участници и да посочи това като отговор. Добре, учебен предмет, в случая това е математика. Трудността чрез това поле може да изберем, т.е. не да изберем, а да дадем информация за това колко трудно според нас е тази игра и задачите в нея. В случая с четните числа и определяне на техния брой, по-скоро задачата е лесна. Избираме възрастта от трета група до игра за възрастни. В случая с четните числа, примерно, може да изберем съвсем спокойно трети клас. Достъпа до играта. Това поле ни дава възможност да управляваме достъпа до играта, така да се каже. Дали това е изцяло частна игра, т.е. никой друг освен нас не може да я играе, да я достъпва. Или пък даваме други възможности за достъп до играта. Достъп само чрез моя профил е случая, в който играта е скрита, т.е. само ние може да разгледаме тази игра и само ние може да генерираме код, с който да играем. Достъп с код на играта, тогава в този случай играта е достъпна само ако знаеш нейния код.
И свободен достъп означава, че всеки, който отвори хъба на пуклевците и разглежда игрите, които съществуват, които са дефинирани в него, ще я види в списъка с игри. Така че за нашите цели ще избера достъп само чрез моя профил. Така, следват полето за условието на индивидуалната задача и условието на груповата задача. Тези две полета всъщност се появяват в играта. Ще покажа малко по-късно къде това се случва. И задават инструкциите на задачите, които трябва да се решат. В случая условието на индивидуалната задача дава инструкции на отделния участник в играта. Например, при нас това би било всеки участник трябва да определи дали числото пред него са четни, т.е. условието на индивидуалната задача, инструкциите, които даваме на всеки отделен участник е определи дали числата пред теб са четни. Това са инструкциите, които ние ще дадем на отделния участник в играта. А условието на груповата задача, това е задачата, която трябва групата или екипа да реши. Ако се върнем тук отгоре, целият отбор трябва да посочи общия брой на четните числа. Т.е. инструкциите тук трябва да бъдат по-скоро посочете общия брой на четните числа. Посочете общия брой на четните числа при всички участници. Да кажем, примерно. Добре, и сега ние дефинирахме какви инструкции ще дадем на участниците в играта. Следващото е автора. Ако го изтрием, тук може да напишете кой е автора на играта, т.е. кой е създател на играта, коя е организацията, която стои за тази игра. Тези две неща се попълват автоматично спрямо абонамент. Взима се информация от абонамента, към който е асоцииран профила ви. И последното поле е темата ще се избира при генериране на кода. Тоест, всяка игра си има графична тема. И тук ние определяме дали тя ще е предефинирана или ще се дефинира, когато се създава, когато се генерира самия код за игра, т.е. непосредствено преди да играем с тази игра. За целите на нашата демонстрация аз ще избера, т.е. да е предефинирана и винаги да бъде лесопоклевците. И така, описахме играта и сме готови да я създадем. Натискаме създайте и хоп, чудесно, вече създадохме игра. Ето тя се зареди тук в симулацията по-долу и сега примерно, ако стартирам играта с 6 играчи, обаче няма нищо, празен екран. Това е така, защото все още не сме дефинирали никакви нива. Тоест, само сме рамкирали играта, но няма все още никакво съдържание, т.е. няма нива. Преди да мина към нивата, ми се иска все пак да видите къде се виждат тези полета, за да не съм така в празното пространство. За целта ще отворя игри.pubg или пак хъба на пуклевците, няма значение. И тук виждате ли има една секция списък с игри. Когато отворя този списък с игри, тук виждате, трябва да избера възраст, примерно 3-ти клас. И тук се появяват списък с всички игри, които имаме дефинирани. Ако си спомняте, тук първото поле, което попълнихме, беше темата. Ето тук се вижда и пак темата. Тоест ние може да филтрираме по тема. Затова е важно темата да бъде кратичка и тя ни помага много бързо да стигнем до играта, която реално ни интересува. И тук виждаме безопасен интернет, корен на думата и така нататък. Тоест това са все теми на конкретната игра. Останалите полета се виждат ето тук, примерно какво е заглавието на играта, какъв е предметът, каква е сложността и така нататък. Тоест, може да кажем, че първите ето тук, полетата до ето тук, до условието на индивидуалната и груповата задача са служебни полета, които ни помагат да се ориентираме бързо в играта, в хъба на пуклевците или в платформата. Другите, тези две, определете дали числата пред теб са четни, т.е. условията на индивидуалната и груповата задача, ще ги видим след малко, защото все още нямаме ниво и съответно инструкциите не се показват. Добре?
Хайде да създадем първото ниво в тази игра. Добре, добавихме нивото, сега трябва да го опишем. Първото нещо, което правим е да определим броя на индивидуалните отговори, или това са задачите, които ще бъдат разпределени между участниците в играта, като може да изберем до 10 задачи, индивидуални задачи. Нека да изберем 10 и тук трябва да дадем някакви отговори. В случая инструкциите са да определи дали числата пред теб са четни, т.е. тук ние трябва да опишем някакви числа, част от които ще бъдат четни, друга нечетни. И да пробваме примерно 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 80, 90, 100. Кажем, това са числата, които ние ще дефинираме в това ниво и които участниците ще видят. Добре, и сега трябва да кажем колко групови отговори ще имаме. Нека да бъдат 5. Верният отговор какъв е? Тоест, верният отговор е да посочим общия брой на четните числа. Колко са четните числа тук? 5. Защото, да, 5 са 1, 2, 3, 4, 5. Добре, значи верният отговор имаме 5 четни числа, а грешните отговори реално може да бъде 1, 4 до 10, всичко може да бъде 10. Примерно това е. Тоест имаме едно четно число, имаме 4 четни числа, 8 четни числа или всички са четни числа. Айде, тук ще напиша всички. Видите, че може да имаме и не само число групов отговор, но и думичка. Добре, създадохме нивото. Ето го тук, може да го разгледате или да го редактирате съответно. И вече да видим сега, примерно, ще играем 4 човека. Хоп! Ето вече имаме първото ниво, се визуализира в тази симулация. Числата, които дефинирахме в нивото, се виждат в подложките. Т.е. това са задачите пред всеки един от участниците. А ето тук пък са груповите отговори върху пуклето. Реално това е нещо. Тук реално посочваме отговора на задачите, която е поставена. Ето тези балончета, които виждате тук, пък са условията на задачите или инструкциите, които даваме на играчите, на участниците. Ако си спомняте, ето тук горе, където введохме определи дали числата пред теб са четни, ето тук всъщност се вижда. Виждате ли го? Определи дали числата пред теб са четни. Тоест всеки играч, участник, в случая този има 3 числа и трябва да определи дали те са четни. В случая той има 2 четни числа. Този път има едно четно число и така всеки играч има някакво четни числа и те всички заедно трябва да посочат общия брой на четните числа при всички участници или това е условието на груповата задача. Ето тук виждате ли общия брой на четните числа. Това са инструкциите на груповата задача. Добре, и в случая тук виждаме и отговорите, които дефинирахме в нивото. Виждате ли? 1, 4, 5, 8, всички. Като верният отговор беше 5. Така че тук верният отговор е 5. Ако натисна 5, реално решихме успешно, минахме успешно нивото. И тъй като нямаме друго ниво, играта свършва. Добре, това е принципът, по който се създава игра. Нека да добавим още едно ниво. Отново имаме 10 отговора, само че този път вместо 10, 20, 30 да бъде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нека пак да имаме 5 възможни отговора. Верният пак е 5. Грешният може да е 1, 0, 9, 6. Добре, чудесно. Създаваме и това ниво. Вече имаме 2 нива, виждате тук. И ако стартирам играта, ето го тук първото ниво, което дефинирахме с десетиците. Сега аз няма да го решавам, ще мина директно на следващото ниво, защото аз искам да видя как изглежда второто ниво. Виждате ли, тук има едни бутончета. Реално първото бутонче означава пропускане на текущото ниво. Аз ще го пропусна, за да видя второто ниво. Ето го второто ниво. Отново 1, 2 точно числата, които бях въвел.
И ето ги отговорите. В случая пак 5 беше верният отговор, така че ако натисна примерно 6, 9, 1, 0, ще видите, че това са грешни отговори. Добре, при 5 играта пак свършва. И да, това е принципът, по който се създава игра. Вече вие може да дефинирате и повече нива, в зависимост от това колко продължителна ще бъде играта. Ако играта ви е 15 на 20 минути, може би ще е нужно да дефинирате малко повече нива. И да, това е принципа, по който създавате игри, след което вече те са достъпни в моите игри. Примерно отивате в моите игри, избирате трети клас, ето четни числа филтрираме по тема и ето е нашата игра, която създадохме преди малко. Може да си разгледаме. Ето тук виждаме цялото това описание, което направихме, което въведохме в началото, двете нива, които имаме и съответно отново симулация на играта, така че може отново да си я разиграем. Тук вече може да актуализираме играта, ако искаме да променим нещо или да генерираме код и да играем с нея, с групата, с която ще водим упражнението. Добре, това е от мен. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси или искате да дискутираме нещо, да обсъдим нещо, може да ми пишете на stavros@puk.bg или да ми се обадите на 0893-691-583. Това е от мен. Отново благодаря и успех в създаването на игри.